Уважаеми господин Андреев, явно е добре приета практика изкуството да противопоставяме. То започва с противопоставянето на различни прослойки. Сега се противопоставят и различни служби и някои от тях са по-важни за националната сигурност от други, според вас. Вие сте управляващ, вие имахте възможност да участвате и в бюджетния процес, имахте възможност за тези служби, които според вас не им достигат средства, да предложите, когато му е времето, това да се случи, а не тук да давате акъл, кой да бъде охраняван, как да бъде охраняван и защо да бъде охраняван. Това са решения, които са сериозни, които се вземат от съответните органи, които далеч по-добре ги решават, отколкото тук в залата да се замеряме с тези празни приказки. Благодаря. Втора реплика.